И така, министърът на транспорта Георги Гвоздейков е тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Радвам се да ви видя. След добрата новина за това, че България вече има своя първи наличен хеликоптер за спешна помощ по въздуха, какво се случва с площадките? Всички ли са вече в готовност? Говоря за площадките в различните болнични заведения. Другата добра новина е, че процесът за лицензиране на авиационния оператор е в ход. Няма забавене, текат всички процедури и мисля, че до края на месец февруари България Хелимед Сървиз ще получи свидетелство за авиационен оператор с одобрение за ХЕМС дейности. Това е много важно. До края на месец февруари. Точно така. Относно площадките за кацане в болниците, знаем, че в София вече има лицензирани три такива площадки, другите са в Панагюрище, съответно и във Варна. В процес на финализиране като цяло на процес по лицензиране са на още 3 или 4 площадки. Това са Русе, Пловдив, Бургас, Сливен. Другите в градовете Стара Загора, Шумен, Търново, Габрово са в също процес на обследване и подготовка на документи. Така че тези процеси вървят абсолютно в график. И... Какъв е? Има ли крайна точка, в която всички площадки да бъдат готови, заложени от Министерството? Сега знаем, че до края на 24-та година ще имаме 3 хеликоптера, които ще бъдат на разположение. Нашата цел е в периметрите, където ще оперират тези хеликоптери, съответно София, Сливен и Долна Митрополия, да има поне в тези периметри, където трябва да оперират, поне 2 приемащи болници. Това е нашата цел до края на годината, тъй като системата няма как да работи по друг начин. И така до 26-та година, когато ще получим и останалите хеликоптери, трябва да приключи процеса за покритие на цялата държава. До края на 26-та година, точно. Когато на практика и всички машини трябва да са налични. Но ние ще изграждаме системата последователно, така както пристигат хеликоптерите по график на самия договор. В момента този хеликоптер, след като ще получи лиценза до края на месец февруари, веднага след това ще може ли да изпълнява задачи, свързани с спешната помощ по въздух? След като получи лиценз за авиационния оператор, има процедура, която трябва да бъде изпълнена, и това е да бъдат направени съответно брой часове на пилотите, които ще летят на хеликоптера. Така. След като направят необходимите часове тренировъчни полети, вече могат да изпълняват функцията си на спешна медицинска помощ по въздух. И тук пак да попитам за периода. Тоест, кога на практика ще се изпълнят тези часове? Кога очаквате вие в обозримо бъдеще да лети хеликоптера с медици? Сега часовете не са толкова много. Мисля, че между 8 и 10 часа на пилот. Така ли е, че първият пилот или първите двама пилоти, когато си направят часовете, означава, че те придобиват правата да изпълняват тази дейност. И отговорът е този, след като си направят нормативите, които са по регламент, вече могат да летят. До края на годината това ще се случи ли? Това ще се случи, мисля, че още в средата или края на март. И още нещо да обсъдим по отношение на спешната помощ по въздуха. В крайна сметка, тези хеликоптери ще се използват ли за планинско спасяване? Защото чухме и така експертни мнения и доста полемика имаше по въпроса. Дори с този първия, който пристигна в България, основният въпрос от спасителите беше: не е ясно дали ще се ползва и за планинско спасяване от тяхната страна, защото не знаят дали има лебедка. Така, да, прословутата лебедка. Всички разбраха, че 3 от хеликоптерите ще имат лебедка, дори и тези, които ще поръчаме след изпълнението на 6-те хеликоптера, и останалите 2 до 8, също ще бъдат с лебедка, така че България ще разполага с поне 5 хеликоптери с лебедки. Сега лебедката е съоръжение, което подпомага спасителната акция, когато пострадалият е на такова място, че хеликоптерът не може да кацне и трябва да бъде изваден с помощта на това съоръжение. Регламента, който регулира тази дейност, от края на май, от 25 май влиза в сила, това, че планинското спасяване, което не е дейност по спешна медицинска помощ, също става част от дейности, които се регулират от този европейски регламент. И когато има пострадал в планината, да, може да бъде оказана спешна медицинска помощ, но не е така своеволно на някой, който тръгнал на разходка и се загубил, да се извършват мисиите по търсене и спасяване, което е коренно различно. Но пак казвам, когато има пострадал човек в планината и се нуждае от спешна медицинска помощ, тя ще бъде оказана.
И още нещо, то е свързано вече с медицинските екипи. Предполагам, че в тази насока си взаимодействате с Министерство на здравеопазването. Има ли спокойствието у вас, че имаме достатъчно медици, обучени за спешната помощ по въздуха, макар и това да не е във вашата, пак подчертавам, юрисдикция като правомощие, изобщо като ангажименти и задачи, които министъра на транспорта да организира, но все пак имате взаимодействие? Това, което наблюдавам, нали, като човек, който познава процес, е нещо, което всъщност ме радва, е, че доста млади лекари имат желанието и амбицията да започнат тази дейност. Има голямо желание, има и капацитет от хора и мисля, че няма да има проблеми, недостиг на кадрите, тъй като, пак казвам, тази професия е доста привлекателна, доста атрактивна за младите лекари. И те първо ще набира така скорост и потенциал и ще става все по-желана за работа от младите хора. Но като начало, с обозримо бъдеще от средата на годината на практика хеликоптера да лети, ще има... Обезпечен е като цяло процеса от към лекари, от към технически състав, от към парамедици, ако щете. Няма място за притеснение. Добре. Вчера се натъкнах на едно заглавие, господин министър, свързано с китайските влакове. Цитирам ви заглавие от Капитал. И най-големият търг за влакове дерайлира заради китайска евтина оферта. Брюксел ще решава проблем ли са държавните субсидии за китайската компания, която предлага на България наполовина по-ниска цена от испанския конкурент. Дайте да ни разкажете сега за какво става въпрос и ще се случи ли на практика тази своеобразна, да я нарека, сделка. Сега. Това заглавие е така доста преекспонирано и очевидно се търси сензация, която няма как да бъде намерена, защото все пак аз ще обоснова нещата с факти. Има регламент на Европейската комисия 2560 от 2022 година, който всъщност е твърде нов. Той е така в действие от миналата година, от 2023 година, който всъщност регулира държавните помощи и намесата на пазара, съответно с тези държавни помощи. Тъй като финансирането по тези обществени поръчки изцяло по плана за възстояние или от Европейската комисия, ние като бенефициент сме длъжни да уведомяваме за всяко едно действие по процеса на обществените поръчки и ние го правим. След като процедурата се стигна до там, че трябваше да обявиме пряко договаряне заради не подадени коректно оферти, надвишаващи параметрите и спецификациите, така заложени в поръчката, ние поканихме двата участника да подадат отново коректни оферти с технически спецификации, така както бяха заложени в заданието. Направено е това, след което Европейската комисия поиска документите, които са подали участниците като информация. Ние веднага сме ги изпратили, започне комуникация, тъй като процедурата изисква и обратна проверка от Европейската комисия към самите участници. Те са си го направили и към момента изчакваме процедурата да приключи и да се произнесе Европейската комисия. Има ли нарушение на регламента в параметрите, които допуска съответната държавна помощ или няма, и да продължим. Сега първо искам да кажа, че нито има избран изпълнител по процедурата, за да има такова заглавие, което прочетохте, и нищо не е дерелирало. В смисъл, процедурата си продължава, след като си пазваме графика, който е заложен по самата процедура, което е всъщност изискване на Европейската комисия. Разбирам, че се търси сензация с тези заглавия, но все пак не бива да се говорят неща, които не кореспондират реално с истината и по този начин да се създава суматоха в обществото. Процесът бъде завършен. Така, само искам тук да уточним нещо, процедура, което вие казахте преди секунди. Казвате, не е избран изпълнител. Разбира се, че не е избран изпълнител. Това единствената поръчка ли от трите големи търга на Министерството на транспорта за подвижен състав, която е в по-напреднала фаза? Може би тук трябва да разгледаме и фазите. Аз ще ви кажа как се движат и другите процедури. Защото същевременно казвате, че няма избран изпълнител, пък така е в напреднала фаза. Няма избран изпълнител, защото не е приключила процедурата до края. Ще стане това на малко по-късен етап. Към момента процедурата за покупка и доставка на 35 мотрисни влака е в процес на
подаване на оферти. Удължили сме срока за подаване на оферти, тъй като беше само един месец. Това е по искане на един от участниците. Процедурата е удължена до 5 март. До 5 март всички имат възможност да подадат оферти. Между другото, предвид комуникацията, която се води от потенциални участници, очевидно към тази процедура има огромен интерес, тъй като ние, когато я стартирахме за втори път, облекчихме доста условията за участие от към техническа спецификация и може би това вече събуди доста сериозен интерес. Останалата процедура я стартирахме, мисля, че миналата седмица. Това е за двуетажните влакове. Отново получихме снощи късно искане от потенциален участник за конкретни промени в процедурата. Питане просто за възможности за промени и съответно за удължаване също за срока на процедурата за подаване на оферти, тъй като ние сме заложили един месец. Което означава, така ни дава надежда, че ще имаме оферти по тези процедури и, както съм казвал неведнъж, ние ще направим всичко възможно, всички процедури да бъдат докарани до там, че да бъде сключен договор и да бъдат усвоени средствата по плана за възстановяване и устойчивост. Към момента нямаме абсолютно никакви притеснения. Водим, както казах, комуникация по-рано с Европейската комисия. Да споделяме всички наши притеснения и това, че срокът, всички знаеме, август 26-та година, но потенциалните участници ни уверяват, че има възможност при така направените спецификации да бъдат изпълнени тези срокове и да бъдат доставени влаковете в така заложените срокове. Защо на практика се стига до рестартиране на поръчки на тези процеси? Защо се стига до това отлагане? Това не е за първи път, ако се вгледаме в историята. Отлагания, обжалвания, ограничителни условия водят до пореден рестарт. Първо, след като стъпихме в така длъжност целият кабинет, ние забелязахме доста нарушения от предварително така стартиране на тези процедури, защото... Кой ги е стартирал? Служебният кабинет, защото, пак казвам, това са процедури, финансирани от плана за възстановяване и устойчивост и има строго описан начин и път, по който трябва да бъдат така обявени тези процедури. След като не си изпълнен едно от тези изисквания, означава, че процедурата е в нарушение. Така, тези нарушения подлежат ли на интереса на прокуратурата, за да ви попитам другото? Не. Да. Тук става въпрос за процедура, която изцяло се регулира от Европейската комисия и от Национален фонд, който е към Министерството на финансите, който всъщност е така да го наречем аудитора на тези процедури. И една част от тази процедура е да мине на одит цялата документация на поръчката през този национален фонд. Добре, постановени са нарушения, след нарушенията какво ни казва Европа? Ние сме ги коригирали след нарушенията, но освен това, в самите технически спецификации бяха заложени много рестриктивни изисквания от към това, че тези изисквания всъщност защитават до голяма степен обществен интерес. Смисъл такъв, представете си, да речем, един вагон. Комисията е преценила, че трябва да заложи, да речем, брой седалки, брой отстояния, брой инвалидни места, брой туалетни. Това обаче от друга страна затруднява изпълнителя, тъй като той трябва изцяло да променя своята поточна линия, което ускъпява от една страна процеса, от друга удължава времето за сертификация, защото в тази индустрия, железопътното строителство, всъщност строителството на подвижен състав, всеки един продукт трябва да бъде сертифициран по-отделно. И по някакъв начин ние сме възпрепятствали съответните участници. Коригирахме това, естествено, от тяхна страна беше провокирано с жалби, общо взето с малък интерес към участие. Ние съобразихме всички тези рискове, всички тези тяхни забележки, тяхни препятствия, смисъл препятствия, които ние сме създали неумишлено, разбира се. И сме изчистили спецификациите сега до толкова, доколкото сме се съобразили само с общите правила, изисквания като стандарти. Тоест, изчистването на нарушенията на практика отнело време, което се отразява на поръчките в момента. Да, трябва да спреш процедурата, да изготвиш наново, да оптимизираш документацията, да съобразиш всички добре, съответно рискове. Добре, сега колко още ще се чака от тази проверка на Европа по отношение на китайските влакове и тази оферта на половина? Проверката може да приключи още и следващата седмица. И ако свърши?
Ако свърши проверката и ако там има констатации, че няма нарушение на съответния регламент, ние ще започнем следващия етап от самата процедура по обществена поръчка и това е покана към участниците, които са допуснати за преговаряне. Добре, иначе казано, дали, понеже казвате, че предстои да бъде избран изпълнител. Така. Сключва се договора. Кога България може да има нов влак в състав? Всички процедури, които сме обявили за доставка на подвижен състав, имат срок на доставка август месец 26-та година. Така че това е едно от основните изисквания в всички процедури. 26-та се оказва ключово и за окомплектоване на хеликоптерите, за спешна помощ по въздуха и за влаковете. 26-та година приключва усвояването на плана за усвояване устойчивост. Сега, какво мислите? Прехвърлям се на следващата тема, защото усещам, че времето ни вече започва да тече малко по-бързо към края му. Може ли да има тристранен Шенген с Гърция и Румъния? Тема, която между другото правихме с експерти тук в студиото на предаването. Коментирахме и с политически лица. Какво обаче мислите вие като транспортен министър? Брюксел изобщо не е на тази тема. Гръцки евродепутат инициира ни такива разговори неформални. Какво се случи с тях? Така и не разбрахме. Въпреки, че не съм експерт по Шенген, мисля, че чисто от законови изисквания това към момента е невъзможно. Смисъл да има Шенген само между европейските членки държави, които сме гранични с тях, Румъния и Гърция. Но пък трябва да гледаме по-оптимистично и на фона на това, което се случва като международни преговори от страна на външния министър и вице-премьер госпожа Габриел и премьера Денков, на всяко посещение в чужбина и в Европейската комисия всички разговори така опират тази точка. Кога България най-после ще стане пълноправен член на Шенген? Всъщност ние вече сме част от Шенген, ние вече сме на масата с всички държави, които са членки на Шенген, вземе заедно решение. Проблема тук е, знаем, изискванията на Австрия, които са преодолими и мисля, че България трябва да направи всичко възможно и политически, и технически, за да отговорим на тези изисквания и предизвикателства на Австрия и в края на годината, началото на 25-та година, да постигнем двете победи. Пълен Шенген и еврозона. За еврозоната са скептични вече дори и ваши колеги за това дали ще успеем на 1 януари 25-та. Да видим какво ще напишат в конвергентния доклад юни месец. Няма да ви вкарвам в тази тема, тъй като я коментираме с икономисти, представители на властта в тази насока и с заместник министри на финансите сме говорили. За Шенген само още нещо. Смятате ли, че властта обаче, част от която сте и вие, говоря изпълнителната власт, отговаря достатъчно силно, ясно и конкретно на гласа на опозицията, която периодично прави изявления, които в някаква степен дори се заиграват с страховете на хората по отношение на това, че България ще бъде залята от хиляди бежанци, нещо, което беше опровъргавано веднъж от изпълнителната власт, защото властта, която съществува днес в България, била подписала едно споразумение с Австрия, което допълнително давало разрешение Австрия да ни връща бежанци. Затова сме влезли по въздух и вода в Шенген. Сега и експерти го опровъргаваха, обясняваха защо технически това не е възможно. Какво обаче мислите вие? Достатъчно силен ли е вашия глас? В крайна сметка това е ефект от политическото говорене и все пак опозицията има право да говори както намери за добре, за да удовлетвори желанието на своите избиратели. Крайна сметка, България има ясна цел. И тя отдавна така е започнала да върви по този път и това е Европа. Ние сме част от Европа и трябва да станем пълноправен член на Европейския съюз с влизането ни в Шенген. Пълни, как да кажа, измислици и така неверни неща са, че има подписано такова споразумение, че Австрия ни връщала не знам си колко такива мигранти. Оказва се, че това са рутинни процедури, нали, изпълнявани много назад във времето. И последната пак сензация на опозицията беше тук миналата седмица, когато полет, който кацна в София, транзитен полет, всъщност направи междинно кацане на летище София и от самолети са слязли 17 или 18 човек. Нали? Да, имаше спор в парламента. Очакваха 3-4 самолета с по не знам си колко мигранти, с по 200 мигранти. Това е точно си играят с страховете на хората. Разбираме защо се случва това. Все пак тук влияние оказва и геополитическата обстановка. И всички така тъмни сили, нали, които работят в тази посока. Но
България неизменно следва своя път и аз съм оптимист, че това ще се случи в близко бъдеще и ние най-накрая ще си намерим място там, където ни се полага. Последен въпрос към вас, той е чисто политически, задава се ротация. От вчера имаме голямата новина за този меморандум, който продължаваме промяната Демократична България предлага на ГЕРБ СДС. Днес очакваме заветния отговор на ГЕРБ, защото те към момента не са дали отговор дали ще се съгласят на него. Това ще реши ли според вас тези периодични трусове в властта, ако се подпише този меморандум? Кой министър на кого е? Основните политики, които аз да ви кажа честно, станах впечатлен, че са описани в управленската програма, но очевидно има нужда това нещо да се преподпише. Регламента за назначаване на регулаторите. 50 на 50 за двете страни по отношение на назначенията. И алгоритъм, по който да е ясно как на 9 месеца се прави ротацията за изпълняване на целия мандат. От времето, в което аз съм в политиката, то не е толкова дълго, забелязах, че политика на инат не се прави. За да правиш политика, ти трябва говорене, ти трябва диалог, разбирателство, за да бъдат постигани общи цели. Смисъл, това, което желая обществото. За мен, това е лично мое мнение, е абсолютно нормално и може би това трябваше да стане много по-рано. Да има разписан такъв документ, както искате го наричате. Меморандум, споразумение, договори там и други такива определения, защото по този начин ти заявяваш конкретни цели, които, пак казвам, са в полза на хората и ти трябва да ги следваш и да ги постигаш, защото по този начин се подобрява живота на хората. Сега, тук за регулаторите не сте напълно права, защото аз това, което чух, нали, въпреки че аз имам други ангажименти, не ми остава толкова много време да следя какво се случва и на политическата сцена, толкова много работа по-скоро. Чух, че има възможност, самия меморандум дава възможност да бъдат номинирани хора, лица от други организации, други политически партии или сили, но трябва да бъдат предложени или одобрени от съответно двете партии, които от двете страни на меморандума, да, които трябва да подпишат този меморандум. Звучи логично. Което означава, че се дава възможност на всеки един, който е компетентен, който е капацитет и има експертиза да работи в съответните регулатори. Сега, що се отнася до самата ротация, това вече неведнъж се отговаря на този въпрос. Нали, трябва да бъде решено от премиера Денков в момента и бъдещия премиер в момента, вице-премиер, госпожа Габриел. Лично с мен беше проведен разговор на тема отчет програма. Това се случи миналата седмица. Нали, нищо. Имате ли поставена оценка вече? Защото тя каза, че е готова. Нямам поставена оценка, но разговорът беше точно на тази тема. Отчет по програмата, трудности, кое е изпълнено, кое не е изпълнено, кое предстои да бъде изпълнено, с кое виждаме проблем. Чисто технически разговори, нищо повече. Сега, очаквате позитивен ли, през позитивната нотка ли мина този разговор? Тоест, имате ли опасения, че може да не запазите поста си? Сега ще ми кажеш, че това не е важно за вас. Имате това право, но въпросът е дали ще бъдете все още част от изпълнителната власт и след ротацията, ако тя се случи изобщо? Сега, по принцип, моята природа е, че с това, което се занимавам или с което съм поел ангажимент, да давам всичко от себе си, да постигам някакви резултати, полезни за хората. Това е нещото, което всъщност ми дава сила в момента. И изобщо не стои, как да кажа, пред погледа ми това дали ще бъда оценен или дали ще продължа. Всички сме наясно, че обстановката е такава. И все пак нагласата, която виждате в и госпожа Габриел, и в академик Денков като политическа подкрепа, като оценка, която до момента сте получавали. Позитивна ли? Нямам представа. Много е важно оценката към обществото, смисъл обществото да ти поставя позитивни оценки. Това, което правим, го правим за България, за българския народ. Аз съм съгласна с вас, но в крайна сметка оценката в момента се прави от академик Денков и Мария Габриел, за да се прецени кой министър остава и кой си отива. Чудесно. Само ще ви помоля на финала, разбрах, не знаете каква е оценката ви и в момента не гледате към това дали ще се запазите публични, това е тяхна работа, като дойде този момент.
вероятно ще разберат. Но ще продължите. Няма да се откажете, както заяви професор Хинков, всъщност единственият министър, който каза, аз хвърлям оставка, защото няма политическа подкрепа. Още кабинета не е подал оставка и продължавам да работя до този момент. А след ротацията, ако вие сте избран да продължите да работите... Нека да дойде този момент и тогава ще можем да говорим повече. Моля ви с едно изречение коментар. Бойко Борисов е коментирал този документ, меморандума в кулоарите на парламента днес сутринта. Надявам се в някакъв момент да можем и ние да го пуснем. Не съм получавал никакъв меморандум и не съм чел. Така е отговорил Бойко Борисов на въпрос в кулоарите. Подобен подход е незрял. Такъв документ се изготвя от работна комисия. И когато е готов, се дава за подпис. Мария Габриел ми прочете по телефона първите няколко изречения. Постът външен министър е единствения, за който ГЕРБ на времето се е преборил, направил е компромис. Всички останали министри са техни. Как ще коментирате в едно изречение наистина тези думи на Борисов? Между другото, аз съм чувал и в други изявления на господин Борисов, че той няма против подписването на такъв документ и аз пак казвам, мисля, че това е правилно. И тук мога да кажа, че българските политици, които в момента са в управляващо мнозинство, са доста разумни и ще намерят, пак казвам, баланса, ще намерят диалога, защото се връщам пак на това, което казах малко по-рано. Политика на енат не се прави, защото ако това се случи, страда целият български народ. А в момента България се намира в такова положение, че не трябва да си правят експерименти. България трябва да продължи с редовно правителство. България има ясни цели, които трябва да изпълнява. И това, което мога да кажа аз като общ поглед, което имам, е, че България върви в правилна посока и тя трябва да продължи такава. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост. Ще ви очакваме отново и да видим как ще премине и самата ротация, докъде ще стигнат тези размяна на реплики през медиите на партньорите в властта. Продължаваме промяната Демократична България, ГЕРБ СДС. Очакваме да чуем и отговора на ГЕРБ СДС днес за този меморандум, макар и изявлението на Борисов от тази сутрин, че не е получавал никакъв меморандум и не го бил чел. Дано това да се случи вече до края на деня и в развитие да научим новината, дали ще се случи подписването. Сега реклама, уважаеми зрители, продължаваме напред с поглед към правораздавателната ни система, защото знаете и там не липсват никак трусове.